За него се разказват хиляди истории, повечето необосновани, докато истината за личността му е все още непозната. Книгата «Феноменът Зара» е посветена на енигматичният испански предприемач Аманси Ортега, най-богатият човек в Европа и вторият в света според класацията на списание Forbes за февруари 2017 година. Много експерти от водещи световни модни академии се опитват да анализират кариерата на Ортега. А хора, ръкували се с него, един единствен път се представят за негови добри познати. Макар, че най-многото с което могат да се похвалят е, че са си разменили две-три думи. И именно заради това авторката на книгата «Феноменът Зара» не претендира, че е част от най-близкия му кръг от приятели и колеги. Но все пак е човек, който има щастието да прекара доста часове в разговори с него, обменяйки мнения и обсъждайки всякакви теми. И книгата и феноменът Зара е плод именно на тези срещи и разговори с модния и бизнес гений. Тук ще научите за удивителния житейски път на Ортега, започващ от семейство за тъноловни щета и заеми. Как още на 12 години започва работа като момче за всичко в магазин за дрехи. И как неговата страст към модата и по-точно към това да донася радост на клиентите си го е направила една от най-значимите личности в модната индустрия. Феноменът Зара е история на една неподозирана среща, сложила началото на проект, който ще се опита да ви разкрие какво стои зад глобалната империя Inditex и как функционира корпорацията, коя е движещата сила зад многоцифрените резултати и как Аманси Ортега е натрупал своето богатство, създавайки една от най-влиятелните компании за производство и търговия с дрехи.